Книга Жития на светиите, месец септември, Света гора Атон, славено-български манастир, Свети великомъчник Георги Зограф, 2007 година. Ден 29. Светия преподобен Кириак Отчелник. Страница 853. Чедо, иди да набереш горчиви треви и ги свари. Благословен е всемогъщият Бог. Той и с тези треви ще ни нахрани. Ученикът изпълнил това, което му наредил светецът. А Бог, който храни всички, които възлагат упованието си на Него, превърнал горчивината на тази трева в сладост и тя им служила за храна в продължение на 4 години. В края на четвъртата година старейшината на комитите от Текуя чул за светия Кириак от пастири, които пасели овце в пустинята. Като натоварял на едно магаре турба пълна с хляб, той отишъл при светия, просейки неговото благословение и неговите молитви. Като се помолил свети Кириак, разговарял с него за душеполезни неща и след това с благословение го пуснал. От тогава те започнали да се хранят с хляб, донесен от старейшината. Но веднъж ученикът на свети Кириак сварил треви, без да е получавал нареждане за това от блаженния старец. И когато вкусил от тях, усетил такава горчивина, че не можел да произнесе нито дума. Като разбрал причината за немотата му, старецът се помолил над него, причастил го с пречистите тайни и с това изцерил недъга му. При това той му казал за наставление: Бог не винаги върши чудеса, но само когато сме в беда и в край на нужда. Когато нямаме хляб, Бог подслади заради нас тревата. Когато нямахме хляб, Бог подслади заради нас тревата, за да можем да я ядем. А сега имаме хляб. И има ли необходимост от това чудо, горчивата трева да се превръща в сладка? Но ето хлебовете свършили и отново се появил недостиг на храна. Тогава старецът отново казал на ученика: Благословен е Бог, чедо, набери и свари трева. Ученикът изпълнил заповедта, но когато настъпил часът за приемане на храната, той не искал да я вкуси, боейки се да не се причини отново страдание. А старецът, като осенил ястието с кръстното знамение, отначало вкусил сам, а после и ученикът се осмелил да вкуси. И намерили ястието сладко, както и преди, и от тогава започнали да се хранят с тази трева.